Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия влог. Не, unboxing видео. Да, поредното. Така, сега ще ви покажем какво сме си взели. От различни магазини, естествено. Защото, да. Нямаше ги в един. Ще започнем от най-голямото. Ще ви покажа най-голямото, но то ще бъде за накрая. Имайте търпение. Да. Гледайте клипчето до края, за да разберете. Какво има тук? Бяхме в фабрика за бомбони. Не фабрика, магазин за бомбони. И... Кажете какви точно има тук вътре, напишете. Да. Добре, така. Тук е това. Тази напитка пише, че избрах си вкус на... как пише на български? Праскова. С праскова. Обаче пише, че е много кисел, което окей. Все пак имам едни кисели бомбони, които са в другата стая. Можем и тях да отворим. Но не. Добре, така. Намерихме още едно мочи. Още няколко мочита. Обаче взехме само един с нищо като с Bubble Milk Tea. Зелен. С боба. Така. Кога ще започнем? Имаме още? Има още. И ето тези от едно друго видео. И пак ще ги хапваме. Защото не станаха любими. Да, просто с тях не можем. Аз съм яла и белещо са банани, и белещо са грозе, и манго. Окей, нека да започнем. Така, аз мисля... да си изядем първо тези. Защото не знаем какъв няма вкуса и са вкусни. Но аз не искам да си ги пеля. Може и да си ги пеля. Не знам. Какво беше това? Не знам, аз се чакам бомбоните. Мерише вкусно. Тук ми мерише. Да мога да го отворя, мамо. Ще се справиш, давай. За това съм тук. Ако я успея. Успя. Зима. Не е падала за 3 секунди, не е било на земята. Не е било на земята, падна ми върху краката, колената. Ето. 4-5 бройки са общо. Да, 4-5 бройки. Имам затруднения с беленето. Да, защото имаш ногти. Възможно е. Гледай. Първо ще го е така. Зъб. И за колко седем обил сюда? А защо ни ядем заедно? Не знам. Ще пробвам един заедно. Другите са тези 5. В миналото unboxing видео го пробвахме така. Как? Е обелено? Не е обелено. Добре. Тези са за после. Така. Да продължаваме с мочи. Да, мочи. Малко странно ми реши. На някаква бисквита. Така. Много са малки, не са пакетчета. Индивидуални упаковки, да. Много добре. Ето го. Който разбира, ето тук, моля да ни преведе какво пише тук. Момент. Така. Нека да ни преведе.
Ох, то пък не се вижда. Още го. Добре. Знаете ли за един много лесен начин да си отворите опаковката? Окей. Не, 0 от 10. 0 от 10. Ето как изглежда. Пилър ли или не е пилинг? Много е гадно. Напитката да отваряме. Напитката. Ти взели чаши? Да. Добре. Само че аз вече пих вода от моя. So refreshing, my little soul upon. Оцелих ли го? Не много, защото... Напротив, малко. много хубаво. Оцели го точно. Я да опитам само обвивката. О, мирише ли? Не знам как. Обвивката е добре. Сега сипвам си ето това, но да си сипвам. Добре. Малко е странно, но добре се е това. Така. Така. Нека пак го кажем само. Показва го. Палим. Пак. Добре. Ретена. Това. Кисело нещо. 3, 2, 1. О! Наистина е кисело. Седно пиш лимон. Аз бих пила лимон. На мен не ми е много кисело. Защото обичаш кисело. И аз обичам кисело, но е много кисело. Много! Като тези лютите бомбони, може би. Не киселите, по-скоро преди малко ядохме. Ние днес сме затренирали на кисело, може би заради това. Отивам да ги взема. Дима, остави се малко. Не! Това не е кисел бомбон, това е много сладък бомбон. Сега ще видите какво ще донесе. Аз ще отида за киселите бомбони. хубаво. Ето го сладкия бомбон. Сладки бомбони. Просто не мога да спра да го сюмкам. Вижте я каква е сладка. Ма загледва, мамата. Ти ли ще ги показваш? Няма да ги показвам. Бомбона ще ги показвам. Иди. Чакай. Иди. Ей така, ето. Ето. Първо съм котки. Това са бомбоните кисели. Дано защитниците на котки да ни набарат, защото ще искат да ни вземат котката, няма да стане. Представляват един много кисели бомбони. Аз представлявам, аз се гушкам едно много кисело коте, което днеска не си е взела дренката. Да, в цели 12 часа. Не е спало. Спала и само пет. Не е много кисело. Като лимонада. Никакъв вкус на праскова няма. Много сладка, не мога. Да. Добре, че имате. И така, имате 10 секунди за да напишете според вас какви вкусове има бомбони има в тази чанта. Айде отброявате. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Край. Време да свърши. Аз ги Барабани. Каквито си набарахме. Просто от всички сме взели. Аз някои дори не бях ги виждала до сега. И аз. Но аз много искам да пробвам розовите. С ягода, защото не съм ги Аз пробвала. тези червените искам да опитам. Аз съм... Как не си ги виждала? Не, Има ги в магазина. не. Не съм много по-малко. Аз ще взема с пастачи. Колкото ви ще бе. Не е интересно. О, мента. Лате мента. Лате Как правиш мента. така? Този. Не видим всяко друго има. Това е много интересно. Да се зарежда с енергия преди 4-ти клас. За малко. Или преди лягане, а? Да. Пробвам пистачи. Това е млечен шоколад. Ето да покажа каква е разликата.
После. Така. Това е сменката, ще пробвам. Някой от вас позна ли какво има тук? Пишете в коментарите дали сте познали. Пишете, има през тези 10 секунди трябва да са написали според вас какви е имали и какви са имали, какви вкусове са били в чантата. И ако сте познали, напишете да под коментара си. Много силно мен вкусна този бомбон. Дай ми реши на мента. Никога до това не съм яла с бомбон. Това не знам. Но е тъмно си, набавен Разбери крем. Крем. Разбери крем. Баба да си взе такъв. Кой баба? Баба си взе такъв. Добре, хареса ли? Да. Ще да опиташ разбери. Но Вземи този. един той. Не, този не. Аз няма да го опитам ти. Той е май с млечен шоколад. Може. За теб. Трябва, че не стане лошо. И на мен. Добре, разбери. Аз си ги запазвам за после. Защото ако ги изям всичките. Your favorite color? С стrawberry-то. Strawberries and cream. Много да си вкусна малиня. О, това е бял шоколад. Да. Това е бял шоколад. Не обичам бял шоколад. Ще разберем дали е хубав. Но за целите на науката трябва да пробваме. Има вкус на един сладолед, който беше с малини. А това е с бял шоколад и ягода. А сладоледа беше бял шоколад и малина. Какво са? Не ми хареса. Викам стига толкова да го опитваме. Вижте какво пише. Нещо допио чоколад. Допинг чоколад. Допио чоколад. Виждам. Ти. Не знам дали какво е. Допио чоколад. На гората страна трябва да пише на английски. Double chocolate. Чоклет. Chocolate. Чоклето. Паза за вода. Идваме след малко. И... Пили вода. Да. Добре. Чао. Мяу. Миличката ми тя. Ох, слънце. Много си хубаво. Добре. Чао, пара. Чао.